До дни ще бъде и обявен национален конкурс за проект за изграждането на монумента. Документите ще се приемат до 31 юли, а срокът за представяне на идейните проекти е 29 септември. Всички ние сме водени от идеята, че наистина Левски е оная фигура, която заслужава обединението и на нашите усилия и необходимото внимание съответно в тази, смятам, благородна кауза. За изграждането на паметника са необходими между 120 000 и 150 000 лева. За набиране на сумата ще се проведе мащабна дарителска кампания. Образът да бъде изпълнен в максимално реалистичен стил. При фигурално решение същото да не надвишава 3 метра без постамента. Проектите, които ще се допуснат, ще бъдат подредени в изложба, за да могат и гражданите на Русе да изразят своето мнение, какъв да бъде паметникът на Апостола. Вследствие на този пленер да направим една малка или по-голяма изложба, надявам се да бъде по-интересно с повече участници, изложба на всички от тези проекти, които са били представени. Паметникът ще бъде издигнат в северо-западния участък на парка на възрожденците. Той ще е в близост до булевард Съединение между Пантеона и гроба на Стефан Караджа.